векове прикриват, че няма Македония. Остави го някаква област, ама пак само и само да прикрият, да изтрият, да няма Македония. Пък за македонци, българите пък още по-напъки. Има Македония, но няма македонци. Так, едните викаат има Македония, овие другите викаат нема, не признаваат територија јужно-србијан, црквата не ја признаваат овие јазикот, а албанците сега учат дека Кирил и Методи и Климент и Наум се илири албанци. И вика, дојдоа словените у 6 век и се албанско што избркаа. А тие истите ги палеа црквите, фреските, од 9 век во Матејчи ги уништија комплетно фреските. И сега викаат нивни се тие. Тоа е тоа. Така е нашата работа. Па затоа ние мора да го разкажем това насекаде. Треба да се раскаже, да се зборува вистината. Иначе нема друг начин. Ја знаете онаа метафора за слите слуги што им дал Господ по 1 динар и кога се вратиле едниот 1, другиот 2, другиот 5. Да. Македонија ни е нас дадена не да имаме еден, него да ја сочуваме. Таа не е дадена да се раскрчми. Божја земја е Македонија. Не случајно Господ не пишал таму, знаел дека ќе има вакви проблеми. Слично го доживуваат евреите таму од сите страни на паѓаат. Затоа се тие пишани тука. На почетокот го пуштил апостолот Павле. Знаел дека ќе има проблеми. Павле најново Зоре видел тука во Македонија. Да. Тој тука сите македонските цркви праќале по Израел. Но и најарните цркви се били во Македонија. Да, вика благодатта Божја дадена на црквите македонски. Насекаде не фалят. Вика македонците дават од немотијата повеќе од вас. Да, така. А Јордан, може ли со тебе да направиме подолго да дојдеш во Скопје да направиме убава? Оти ти имаш повеќе материјали. Оти не... да дојдеш на рад да направиш. Ами, ако можеме така, томоре некаде, Да дојдеш за имаме да... благодене до там, по друг повод. Да се обърне внимание специално за репресираните. За тоа зборуваме, да. На мен, да ви кажа, не че не ме интересира конфликтите помежду себе си. Във всяка къща има конфликти. Но ме интересира що е отношението към репресираните. Как не мислят нас? Така, минало, преминало. Виж сега, те платиха Не по ме нещо интересира, там. не заплащане. Еми, нема друго повече, това е минало. Значи аз Това е имам минало думата, време. като имаш думата тогава. Значи, ме интересира тия репресирани македонци, що може да са полезни за Македония. Как да са полезни? Що да направят? Ние имаме повече от всички други, що сакат да се прави нещо. Ние имаме минало, имаме настояще, а и бъдеще. И затова и аз сакам конкретно да се соприте върху репресираните македонци. Един по един ли ги навикате, документи ли ги даваме, да се знае в цяла Македония, навсекъде такива македонци, че нас днеска не репресират по друг начин. Да не те признаят, че си човек, това е репресия. Аз съм Стоян Герасимов Василев. Родом съм от Ключ, Петришко околие. И сакам да кажем, що ни правиха на нас преди 50 години, преди 60. И аз съм малко от по-младата генерация на репресираните македонци в България. Значи, преди 60 години в нашия район тук почна масово да ни побарат картите, личните карти и да не пишат българи. По кръста. Значи, това е началото на възродителния процес в България. Така го викат българите,
възродителен процес, а това значи, че всички граждани на България могат да бидат българи. Без разлика дали са цигани, дали са турци, дали са помаци, дали са македонци, но възродителният процес в България започна с македонците. Македонците бяха си убедени македонци и не им трябваше пропаганди да ги пращат дали са българи или не. Но тогаш пленума на партията на БКП, без ние да знаеме, решили да ни пишат българи. И почнаха. Тия, що не сакаха да се пишат българи, почнаха да ги уволняват от работа, да не им дават да учат, да не им дават да шетат свободно. А ако сакат дойдат до Струмица даже, не им даваха никакъв шанс. И така, тия, що не сакаха да приемат тая лъжа, почнават да ги тепат. И таков е случая в нашото село Ключ. И този случай ме накара да се размислям кой съм, що съм и защо трябва да живея. В нашето село 65-та година, 1965 година, от ние пеехме македонски песни на сватби, на други тържества и наеднъж спреха да ни дават да пеем песни. И ако някой запееше македонска народна песен с македонско съдържание, отма не сбираха и плочи, там тогава беха, прибираха не по полиции, кютек и накрая, ако много ептен така се противеше, затвор. Такова беше случай в нашето село. Изтепаха, убиха двама души, две деца на 19 и 21 години. И се тепаха с управниците на селото, с кмето, с партийния секретар и с майор на заставата. Ние имахме застава в селото. И така, они са решили тия хора да се изтепат. Като кажем, они им предвид държавна сигурност. Държавна сигурност са решили да изтепат тия души, защото са много инатни. И нарочно организираха такива веселби на войниците там, къде са по границата. И на една такава организирана веселба с войниците канат всички младежи. И там майоро с войници изтепват тия младежи двама. Почнаме да пишеме по лозунги. Ние по-маленьките. И в лозунгите имаше апел да бараме смърт на убийците и да предупредиме всички македонци да не се пишат българи. Това не беха основните лозунги. И като не фанава по-сетне, почнава да не съдат. И аз съм съден, защото 1970 година образувахме нелегална организация от няколко души, все млади, от 15-16 годишна възраст до 60-70 годишна възраст. Нашият ръководител беше добър македонец, но е бил комунист. И като разбрал политиката на БКП да асимилират македонците в България, он е започнал открито да се противопоставя. И уволняват го от общината, дека е работил. Уволняват го и от други работи, що иска да работи. И този човек се беше принудил
да сберат така, като нас, млади хора, да ни каже, що е и що не е. Ние тогава бяхме млади и много лесно така приемахме думите на този човек. Но тия думи на този човек, Крум Михайлов Тимов, бяха много твърди. В них нямаше нещо притурено или изтурено. Всичко беше точно. И така, нашата организация беше разкриена, и откриха, дек бехме скрили пишеща машина за позиви. И по това откриване, един по един в една сите. Съдихане, но на процесо, за да не се разкрие, че тук се асимилират македонците, от политически процес го направи криминален, за това, че сме откраднали една пишеща машина за пишене на позиви. И не ни даваха много големи присъди, и обърнаха напоко процесо, без да напрашат нас. Ние нямаме никакви права. Нито да мислим, нито да говорим, нито пък да правим нещо. Вика, що ви кажем, това ги правите. И така, пущиха ме от затвора, но на мен още на другата година ме интернират. Вече без закон. По нареждане на Държавна сигурност. Това се нарича административен закон. Значи от полицията. И първоначално ми даваха 5 години изселване. И аз започнах да пишам молби до министрите, до прокурорите на България, до Тодор Живков даже сме писали на времето. Но от всекъде никой не уважава моята молба. И така, през 1974 година и аз и мой съмишленик, тук от Сандански, Илия Божиков Тевилов, интернирани бехме заедно в затвора с него, решихме да бегаме границата. Нямаме друг. На нас ни кажуваха, докато не се промените да станете българи, няма да оставим на мира. И така ние решиме да бегаме. Но на границата не фанаха. И пак присъди, пак интерниране и пак преследване. Така до 1977 година вече официално от съда ни определиха срок, колко да сме изселени, колко да не сме. И искаха, не искаха, трябваше да напушат. Пущиха от изселването, ама не пущиха от них. Отма почнаха да не преследват пак. Пак да навикат по полиции. Вика, нямаме право да ви съдиме, не сме направили нищо за съдене. Ама вика, всеки през седмица 2-3 пъти идва за тук при нас да кажувате къде отидете, що правите. Поне с мен беше така. И така, на мен ми дойде до гуша от тия викания. Викам, няма да дам повече по вас, да ви слушам. И една вечер, септември месец беше, 1977 година, дома си бех в селото. След полунощ, некъде към 2-3 сата, влизат вътре цивилни агенти с оръжие. Аз не знам. И като ме бутнаха дека спям, гледам над мен човек с пистолет на главата. И вика, агакна, до тук ти живота. Станувай, облечи се и с нас. И така,
ме докара пак в Аресто. Този момент за мен беше шоков. Първо, аз не съм очаквал, че ки влезат дома. Пълно след полунощ. И второ, не знам защо ки ме задържат. И аз се пазех да не говорям некъде работи и да не одам с някой така да ме видят, що правим. С една дума аз се пазах усите. За мен сите, що се допраха до мен, беха потенциални провокатори. И затова се пазех, но някой ми кажал, че съм мислил пак да бегам границата. Аз ви кажа, че ки бегам, ако не ме оставите на мира. Пред вас съм го кажа, защото ки го кажем на хората. Но они не слушат това, ще ги кажем ние, а они ще си знаят. И така, след около 1 месец от отличането ми там по тия кили, трябва да имат някаква причина да ме съдат. Почти имаме, като ме задължиха да им се обаждам в седмицата по 1-2 пъти. Вика, режимо за изселване се важи и тук. И така, до 1983 година, кога аз чух за Бога, че има Бог, че има жив Господ. И като се размишлих, като прочетох много работи от Библията, и аз реших и се предавах на Бога. Когато се предавах на Бога, тия ме викат, сега ти ни кроиш нов номер, вика. Некой план ни кроиш с това Бог. Измисли, вика, Македония, сега па вика и Бог се измисли, вика. И почнава още по-тежко да ме гонят. А чик не беха ми кажали, че ки ме отепят, от този път ми казаха, ако продължаваш, ки те фърлим от влако. Викам, фърлете ме, ама ако ще Господ. Ако не ще, викам, нищо не може да направите. И така, 1987 година, аз вече се бех женил втори път, първи път се разведох поради това, че бех интерниран и жената вика, не можем така да живеем и се разделихме. 1987 година, вече като бех женил втори път, моята жена я преследват и я карат да ми кажува, що прам, що не прам, що пишем, що четам, с кой одам, с кой не одам, всичко. Ако не ни кажуваш, вика, съпругът ти вика, отме ке изгоним от тук. И една дома дойде, плаче и вика, сопри, абе викам, ти знаеш, аз не се занимавам, викам. Не, вика, пак те изселят, пак те осъдат. Викам, ки ме изселят, ако иска Господ, викам, ако не, викам, няма да стане. И уйдех към окръжния прокурор в Благоевград да му съжалям. Край на край ще имам вече семейство и сакам да му оставят на мира. И прокурор ми вика, Стояне, аз те знам кой си. Ако това ще ми кажуваш е верно, аз ги проверям, вика. И влакно от главата няма ти падна, вика. И предупреда, вика. Сега този прокурор не знам, що е правил. Но от 1987 година до ден днешен аз не съм викам по полиция официално. Значи няма викат вече. Остиваме на мира така, ама неофициално клеветат навсекъде за мен. Таков съм бил, онаков съм бил. Все, що им текна, това им кажуват. Само и само да ме направят от дявола по-срън. Мен това не ме плаша, от съвестта ми е чиста и аз знам, що съм прил и що не съм прил. Но мен ме плаши това, дека всички мои репресии, да не говорим за всички репресии на репресираните македонци, сакат да ги извъртат. Или сакат да ги кажат, не са толкова важни. Сакат да кажат, че ние сме се заблудили като македонци. Сакат да кажат, че ние сме си заслужили тия репресии. Тая награда. И така, аз не саках да занимавам с политика, с такива работи, но като видях през тия години, до 2000 година,
че тия още по-лошо правят сега от преди. Тия са вече официално се крият да отвърлят нас, репресираните македонци. Защо не репресират? Срай ги нас да напитат там по разни конференции, има ли репресирани македонци, няма ли. Само имало репресирани, ама какви сте репресирани, не ги интересира. А в България нямаше политически репресирани, освен македонци, турци и помаци. Имаше тук-там някои от българите такива репресирани, ама те бяха, когато им взимах земите на хората едно време, 50-56 година, по македонския въпрос, гоненето започна след 49-50 година. Аз не съм бил и роден тогава. Но, що ми нас нагониха 70-80 година, значи този процес е бил постоянен. И сега политиката се смени. От и вече носят отговорност и пред Европейския съюз, и пред света. И сега те още по-тайно, те се наричат тайна полиция, още по-тайно искат да не асимилират. Значи, не ни дават глас. Умряла работа. Нека си македонци, ама няма да изслушате. Що е да кажем ние за Македония и за македонците? Те се мръщат и го извъртат го. Историята извъртат. Нека извъртат историята, ама не може да ми извъртат моя личен живот. Историята може да извърта всеки, но не и личния живот. Те искат личния живот на репресирания македонец да го направят наопаки. Аз не съм се борил, не съм бил в затвора заради някакви българи интереси. Изобщо. И они много добре го знаят. И аз не съм бил там в затвора и ми скимнало така да съм. И аз съм за това, защото отепаха двама мои приятели, мои близки. Отепаха ги на граница, защо сакаха да пеят македонски песни и не сакаха да се пишат българи. И днеска нас натепат морално. Материално ни дават работа като репресирани. Ние сме усъкатени. Ние нямаме в нас вече и нервите ни са достатъчни. Дома и навсякъде ми викат много си неврозен. Не можеш да имаш друго нищо, освен невроза от тия извращения, що правиха към нас. И аз сакам да кажем на сите, що слушат, що сакат да знаят за Македония, дека това е не само историческа земя, не само историята покажала дека има македонци, дека имало македонци, а и по цял свет не може да се избърше тази дума. И аз имах можност да додам по Америка, там моя син имаше проблеми с здравето и пращат от дека си, викам от България, не знаят дека е България. И аз викам от Македония, Македония. Навсекъде знаят за Македония. Навсекъде има македонци. Без разлика по що са там. Но те сакат да няма македонско, да няма македонци и всичко македонци да го вземат за них. Това се нарича ограбване. Не войно, а е такова политическо. И аз сакам сите македонци да знаят дека ние никогаш, що и да ни правят, няма да изчезнем. Колко и да сакат. Колко повече сакат да изчезнем, толкова повече ние се появяваме на сцената. И кибараме нашите права. Като личности. Да не говорим като държава. Ние сакаме с всичките хора в света да сме свободни, да се сакаме кой каков си е, но да не се мешате в моите работи. Аз не сакам да се мешам в нито една политика, вера, но не сакам да ми се мешате на мен. Аз съм личност. И мора да кажем дека ние никогаш няма да престанем да бараме нашите
права. Като човеци, като личности, като македонци, като идентичност. Ние сме живи люги, не сме умрели. Не може те да ни туруват некролози. Нема македонци. Не може никой да ми каже, ти не си македонец. Кой може да ми каже как ще се викам аз? И моля, всеки човек, що е свесен да види дека има неправда, да се бори за правда. Да кажем правда, сакам справедливост. Свобода много не сакам, но справедливост сакам. Свободата скоро се забравя от малко нещо, но справедливостта никогаш. Тя се останува докато е жив човек, от как се роди, докато е жив човек бара справедливост. Да е приет и да приема от всекой. Много работи може да кажем за моето преживяване. Много са. Няма да ме стигна много време. Но ние трябва да напишем нещо в историята за македонците в Пиринска Македония. Трябва да кажем на македонците навсекъде, че в Пиринска Македония никогаш не е престанала да бара своите права като македонци. С кой да говорим тук в Пиринска Македония, всеки вика, македонци ми си, ама. Значи, ама, нещо ме земено, нещо не им е дадено. Не искат да кажат дека тук всичките хора са македонци. Тук в Пиринска Македония нема къща, която не е била ограбена заради македонското. Нема къща, от която да нема някой да е пострадал. Затова сакам цялата явност, цял свет да знае и да се солидизира с нас. Да знаят дека ние сме солидарни с всички, що се борят за справедливост, за национална индивидуалност, идентичност. И уния, що мислят, че ние сме националисти или други, не е верно. Ние сме хора, що си пазиме идентичността. Ние сме хора, що си сакаме нашето име и нашите интереси. И всеки човек си го бара това. И това ќе оправиме докато сме живи, като македонци. Сме ти сърдечно благодарни дека си ни събрал заедно тук сите македонци да слушаме волята Твоя за нас и ти благодарим, че ти се грижиш за сите македонци, за цяла Македония и най-вече за уния, що са били по затвори за справедливостта на македонците. Господи Исусе, ние имаме нужда от Твоята помощ, да бидеш с нас насекъде, да не пазиш и да не ръководиш по Твоя път, да научиш да одим и да не учиш как да живеем помежду ни, да можем заедно да Те посрещаме и да хвалим Твоето име насекъде. Ние Те молим и за нашите управници в Македония и насекъде, да им даваш мъдрост как да ръководят народа ни и как да довеждат при Тебе народа ни. Ние Те молим да не пазиш, Господи Исусе, и да не благословиш всички нас за Твоя слава. В името на Исуса Христа Те молим това. Амин.